Как си, скъпа? Тъкно те чаках. Защо? Виж сам! Виж бележника на синът ми. Какво да му гледа? Само тройки, отвори го, виж. Еми да. А как еми да? Той трябва да кандидатства. Ще кандидатства какво? Не, говори с него. А ти опита ли се да говориш с него? Да, говорих и ми вика се, няма проблем, няма проблем. Ти говори с него. Ти си бащата. Ай, по да вечеряме и тогава ще ти видим. Добре, Антон. Сине, майка ти ми каза... Да, една, ти знаме, знаме. Какво знаеш, сине, какво знаеш? Няма проблем, тате! Ай, стигай, стигай! Си има занимание. Няма проблем, сине, обаче кажи ми с тия оценки, ти как ще видиш в университета, бе? Какво бъдеще ще имаш? Кажи ми! Тате! Няма проблем, аз няма проблем в университета. Да, именно. Тате, аз ще си завърша средното и ще почна работа като нормалните хора. Нормалните хора? Да, ще почна да се репетьор, барман, ще карам автобус. Такива работи. Значи искаш да кажеш, че с майки си не трябва да се преценяваме, че имаш само тройки, защото им ти трябват хубави оценки, за да си нормалните хора. Точно. Добре, да предположим, че завърши гимназия. Между капките. Трябва да стръщ работа. Ти каква заплата очакваш? Като за нормалните хора. 800 лева на месец. Сине, и аз седне тук за малко. Седне тук. Знаеш какво ще направим? Не. Ще дам 1000 лева. Паза за теб. Яко! Сега, аз ще взема тези 200 лева за осигуровки и данъци. С колко остана? Ами, с 800. Ще трябва апартамент. Ти няма да живееш тук. Да речем 400 лева на месец с сметките. Да кажем 50 лева за... обувки и дрехи. О, да кажем 100! Искам да изглеждам добре. Добре, с колко остана? 300 лева. Значи няма проблем. Има проблем. Не си ял още. Аз мога да карам само на хляб и лютиница. Пак съм си добре, имам си всичко, плюс 200 лева, с които мога да правя, когато си искам. Планираш ли да имаш приятелка? Разбира се. Как не имам приятел. Нормалните хора.